Здравейте, приятели! Аз съм Стефани и днес ще ви покажа как да си направите диамантен гоблен. Ако искате още такива поредици, можете да лайкнете клипа. Съжалявам за излишния звук, просто гледаме филм. А сега нека започваме. Сега ето това съм направила от диамантения гоблен. Ето тази зимна част изцяло е от диаманти. На гоблена му трябват такова лепило за писалка, купичка за диаманти, пинсета, не знам как се нарича това, но е някакси за удобие, и писалката. Това всъщност показва, ако искаме да ни е удобно да държим писалката. Нека започваме. Първо ще си изберем цвят, като тук в диамантения гоблен показват различните цветове. И мисля да започнем с Ел. Ел е 13 номер. Тук имаме една легенда. Имаме една легенда, която показва буквичките или фигурките какво представляват коя цифра. Почваме, като в купичката ще си сложим на 13 номер. Слагаме малко от номера. Буквално е така. Няма да ти трябва, нали? Оправяме да не падна. Раздрусваме ги добре. Не знам дали се вижда. И сега взимаме лепило за писалката. Слагаме си писалчетата и буквално... Ето. Сега почваме. Взимате с главичката и просто поставяте. Къде е Юстас? Мисля, че се крие, за да не ни помага с това. Юстас? Юстас! Имам лошо предчувствие. Ще го намеря. Идвам с теб. Юстас! И те чака нещо, което не си представя. Големият е пропустен на малките. Мога да ти разкажа някой мой. Ей, хора, готова съм с 13. Свърши ми от купичката. Както виждам. Ето купичката, която вече приключи. И няма повече от 13. Преминавам с следващия цвят, който мисля да е червения кръг. То е 6. 6 е предполагам светъл. Ето го 6 червен. Поставяме в купата. Гледам, ако се чувам тихо, просто има и други звуци около мен. Ето толкова. Гребете! По-живо, момчета! Гребете! Ето, паднаха малко. Вятърът утихна. Как те стигнем до острова на Армандо? Сякаш нещо близко да стигнем до там. Така. Гребете! Всички заедно! Огладнявам. Ще изям този дракон. Не се тревожи, Юстас. Ще трябва да минат през мен. Внимавай! Ако не намерим земя, като нищо може... Доста тъмен е цвета. Какво се блъснахме? Юстас, това е гениално! Само напред! Погледи ме! Гледай ме, когато ти говоря! Така, и в кубичката с 6-тия цвят приключихме. За сега прилича ето така, колкото виждате.
ще завършим за днешния епизод с буквичката, с дръвчето, е заслужил своето място в този екипаж. което е 5. Заедно стигнахме до тук. 5 е някакво кафяво. Ето го и 5. Кафяво. Разчитат на вас. Започваме. За Нарния! Паднал ми е диамантчето. Онлайн брошурата на Lidl.bg. Лепило Онеся. Събота 20. Хора, свършим и купичката. Това направих за първата част. Ще направя и втора. И чао!